Аз съм Андрей от София. Сега ще бъда първа година студент в Софийския университет в юридическия факултет. Чудесно. На 18 години съм. Чудесно. Искам да ви попитам какво според вас е партньорството, какво е важно за доброто партньорство. Най-важното според мен е да има доверие. Да има доверие, да може единия партньор да разчита на другия, да се подкрепят в тежки моменти. С други думи, просто да има всеотдайност между партньорите. Какво според вас е важно, за да могат младите хора да се реализират в България? Според мен до известна степен това зависи от държавата. В смисъл, според мен трябва да се отпускат повече субсидии за образованието, да се предприемат нови програми, които се предприемат в цяла Европа и като цяло трябва да се постави, мисля, да се продължи модернизацията на българското образование изобщо. Какво бихте казали на вашите връстници, на младите хора, за да ги заредите с позитивизъм или да направите нещо, което да предизвика усмивка от тях? Никога да не се отчаиват, да знаят, че винаги има надежда и че рано или късно мечтите им ще се сбъднат. Благодаря ви. Няма защо. Виждане. Чао!